Вие сте със сутрешният информационен блок на телевизия Европа. Слушате ни на 105,6 за района на София, а сега ние отново поглеждаме към закона за Черноморското крайбрежие. Голяма битка очевидно пада там. В студиото Димитър Канариев, председател на управителния съвет на Асоциация Българско Черноморие. Всъщност имаме и оговорка с Люба Батенберска от гражданска инициатива Да спасим Карадере. Сега колегите обаче ми дават сигнал, че след малко ще успеем да осъществим интернет връзка с нея. Добро утро, добре дошъл, господин Канариев. Благодаря. В крайна сметка трябва да разберем какво става около този закон, какво се случва, защото вие продължавате да обяснявате колко е важно да се осъществят на практика тези промени, които се въвеждат и регламентират с него. Екоактивистите продължават своя сериозен отпор и със своите протести в София, пък и не само. Имат си своите искания. Очевидно има някои проблемни моменти вътре, след като и президентът наложи вето върху някои от текстовете. След малко ще цитираме част от това, което има предвид президента. Още повече и омбудсмана Мая Манолова е готова да сезира Конституционният съд за някои от заложените текстове вътре. А пък вчера представител на Сдружение Туризъм ни каза, че заради цялата тая драма и дандани допълнително допринасяме и гоним родните си туристи от Черноморието. Дайте сега да ни обясните в крайна сметка какво става около този закон. Слага се ред при опазване на околната среда, да има лоялна конкуренция, както към сега съществуващи къмпинги, така и към общините по отношение на публичните разходи, към държавата също се лишава от приходи. Но най-важното е, че с тези промени законодателя, всички народни представители създадаха условия за възможност за допълване на къмпинг туризма, за неговото разширяване с изключително природощадящи мерки. Ветото, според нас, е политически инат и започва възползване от тази тема с едно популистично говорене. Ето ги конкретните неща. Значи какво ни казва президент? Казване, че ограниченията за диво къмпингуване са включени в закона, със сигурност вие сте наясно, но все пак да ги изчита, са включени в закона, но местата, където ще може да се къмпингува, очевидно не са ясно очертани и маркирани, не са определени условията за ползване и престой, т.е. няма ги съответните стандарти и нормативи, които да гарантират основното право на чиста околна среда. И сега, като няма яснота в тези посоки, логично да си зададем въпроса на базата на какво, как и къде точно ще се слагат и санкциите. Да. Онова, което държавната ни глава подчертава, е, че има дисбаланс между държавните ангажименти и строгото наказване на гражданите, при положение, че няма яснота как точно ще се налагат санкциите и какво ще се определя. Веднага давам яснота, президента не е прав. С този закон, с тези точно поправки има прецедент, защото с промените се дава възможност чрез наредба, т.е. закона дава регламент. Дава, че трябва да има екобиваци, нали? Трябва и да има и санкции нарушителите. Това е и закон за движение по пътища и там има глоби и така нататък и по други закони. Оттам нататък, в специална наредба, която ще бъде изготвена от 4 министерства в рамките на 6 месеца от влизане в силата на закона, ще се казва как точно да бъдат организирани тези биваци. Това не е редно да бъде представено сега, в момента? Не. Защото подробностите, закона дава пътя. Наредбата казва как ще стане това нещо и закона дава отсрочка 1 година след влизане в сила на наредбата, тогава да влезат в сила и в санкциите. Извинявам се, но най-малко това е несправедливо, защото имаме огромни по размер публични разходи. Само община Шабла над 500 тона за летен сезон от сборища, катуни на дивокъмпингуващи извозва за сметка на местните данъкоплатци. Тоест, благодарение на така поставените текстове, още 2 сезона ще имаме публични разходи и някой да си кара безплатната почивка. Не мисля, че това е справедливо, но това е волята на законодател. Да, обаче имаме и примера с Карадере. Всъщност, представител на гражданската инициатива Да спасим Карадере, очакваме, надявам се скоро да имаме връзка, казват ни, че се почиства изцяло от доброволци. Тоест, очевидно хора, които летуват, къмпингуват, общината, местните власти за там не отделят нищо. Тоест имаме и такива случаи. Да, не мога да свърза, защото съм разговарял с кмета на община Бяла, където също правят публични разходи. Релефа
там на Карадере е съвсем различен и почти не може да стигне сметосъбираща техника. Това, че някой почиства добре, но той е един от 100. Фактите и снимките и държавна инспекция, която беше проведена от различни институции, удостовериха, че там е много мръсно. Най-малкото в Карадере, извинявам се, свети като Ню Йорк. Бил съм там и нощно време да наблюдавам по време на държавната инспекция. До всяка палатка огън необезопасени, сеч на дървета, там е Борова гора, което е възможно най-пожароопасното, нали, трябва да има някакъв ред. Не може да се продължава. С тези промени, които сега се подготвят в закона за Черноморското крайбрежие, всичко това ще бъде ясно точно описано. Така ли? Къде може огън, колко да може, как? Ще има предписание и от пожарната. Тази наредба ще даде начина как да се организират тези екобиваци и ще се разшири нали, продукта и ще се отговори на това търсене. В края на краища ние бяхме с госпожа Батенберска, която споменахте, в работната група към Министерството на туризма от 2016 за разработване на регламент за кампингуване. Те това искаха. Самите дилокампингуващи искаха места, където да няма никакви постройки, да няма цивилизация, просто да има някакъв ред, да има чистота. Повечето от тях и в социалните мрежи заявяват, че са склонни да заплатят нещо символично, което да покрива разходи за сметосъбиране, сметоизвозване, химически, туалетни, елементарните хигиенни условия. Тоест не ги изтласквате по-далеч от крайбрежните случай ивици, да не могат да виждат къде се излива бетона, за да не подават сигнали. Нали, този аргумент и на мен ми звучи малко странно. Жалко, че сега не мога да питам, ама ето такива са някои от аргументите, които се чуват от протестиращите. Аз призовавам любителите на дилото кампингуване да не смесват двете теми. Едно са плажове, концесии, мутри, друго е бетон, строителство и така нататък. Тук говорим за разширяваните възможности за кампингуване сред природата, извън категоризираните места, временно се обособяват от собствениците места за разполагане на кемпери, каравани, палатки с съответните изисквания и предписания по тази наредба. С къмпинг, смокини и разораването там към кое от двете отива? Защото казвате да не се смесват. Дюните са защитени от специалния закон за биологичното разнообразие. И те са там общинска собственост, държавна собственост. Държавна, защото се намират на плажа. Да. Обаче някой ги разораха. Виждате всъщност какъв е менталитета, а някой дилокампингуващи пречи ли му на гледката? Може и дивокампингуващите ли сега са виновни? Това е човек с техния менталитет, който е с много скъпа каравана, както се видя в видеокадрите, и дюната му пречи, което е просто заравнил. Добре, дори да е така. Не го разбираме това нещо. Природа трябва да бъде опазвана. Основа да се притесняваме, че законови регламенти не винаги сработват. В случая държавата е виновна. Трябва да се упражнява контрол и трябва да нарушения. Който минава на червен стофар, трябва да бъде глобен. Това е. А има ли нарушаване на конституционни права? Не, в никакъв случай. Когато говорим за вредните последици от дилокампингуването и въобще тези практики са свързани с една отседналост. Някои от хората дори карат по цял сезон, по плажове, по дюни, в имоти, в горички, зад тях, в земеделски земи. Хората не могат да се приберат стоката. Така че свободното придвижване никой не нарушава, никой не ограничава. По общински, горски, селскостопански пътища достъпа до плажа е гарантиран от закона. Конституционният съд обаче, ако каже друго? Не виждам на каква база може да каже. По-скоро не би казал, защото не става въпрос за това. Не става въпрос за безплатна туристическа услуга. Президента наложи вето и по този начин даде сигнал, както към нарушителите на закона и отнемането на права, частна собственост, нелоялна конкуренция, даде и сигнал към чуждестранни граждани, които от сега нататък могат да идват тук и да кампингуват, да ползват туристическа услуга безплатно. В чужбина туристическа услуга няма. Факт е, че на всяка дилокампингуването е забранено, а с това, което плащат дилокампингуващи за Гърция, там се предвижда до 3 месеца затвор. Така че крайно време е и ние да поставим някакви рамки, за да може природата да бъде опазена, права върху частна собственост и да не се налага да се правят такива публични разходи за почистване. Има и още нещо. Сега вие със сигурност следите и назад в годините какво става.
колко пъти за последните, 4 години има промени в закона за Черноморското крайбрежие? Аз погледнах информация, може и да бъркам, вие ще потвърдите ли да или не, 12. Добре, дори да не са толкова. Сега, аргументите в тази посока какви са? След като има пипане толкова често, очевидно се работи на парче и очевидно за да се удовлетворят определени казуси и определени намерения на определени хора в определени случаи. И има логика в това разсъждение. Ами по принцип в общата практика на Народното събрание често да отваря различни закони. Една от причините в ЗУЧК беше желанието на Министерството на туризма да се създадат групи по плажове, за да могат оттам нататък да се съобрази концесионната цена, дали са в урбанизирани, извън, до урбанизирани територии. Така че постоянно живота води до някакви нови неща, които Така, но тук и вие споменавате много пъти, че за да бъде всичко както трябва, е необходима устойчивост за времето. Ние ако продължим така... Несъмнено е необходима устойчивост на нормативните актове и да има ясен регламент, да има ясни санкции, държава да упражнява контрол за това. Ние приветстваме и поздравяваме народните представители за тези промени. Те са напълно в духа на мотивите на президента за опазване на околната среда. За нас наистина е неясно поради каква причина той може би е бил подведен от съветниците му да наложи вето, защото когато държавата има един субект, собственик, организатор на тези биваци, тя ще може да наложи целият контрол върху него, съответно и санкции, ако няма той договор за химически тоалетни, за контейнери, сметоизвозване, депониране на тези отпадъци, за да има чистота. Добре, това, което искам да ви питам в крайна сметка на финала на разговора ни, кое е по-опасно за Черноморието ни? Презастрояването или дивото къмпингуване? Отново ще кажа, че двете теми са различни. Закон за устройство на Черноморското крайбрежие е устройствен закон. Да, в него влизат и плажове, влизат и дюни, като част от плажовете, но на първо място той е устройствен закон и след неговото приемане от 2008 параметрите на застрояване в зона А и Б са изключително щадящи. Тук само сещам да добавя, че когато говорим за наредбата за диво къмпингуване и санкциите, тя обхваща само териториалния обхват на ЗУЧК, т.е. 2,1 км от тънката брегова ивица, сушата на България, 0,7% от общата територия на страната. Така че не виждаме голяма драма, чак пак и Конституционния съд да се сезира. Добре, аз пак да ви питам, кое е по-опасно? Презастрояването или дивото къмпингуване? Оставяме на страна закона. Ами и двете неща са опасни, защото който си позволява да строи извън рамките на закона, трябва да бъде санкциониран. Трябва да се провери кой му разрешава, кой си затваря очите. Дивото къмпингуване е факт, че стотици тонови отпадъци и пластмаса, и стъкла, и фекална маса се изсипват върху плажовете, се остават, биват разнасани от вятъра и влизат в морето. България вече има ангажименти да опазва морските води от всякакво замърсяване. Не може държавата и всички никъде да не купуват си стотици милиони, може би вече над милиард за нови пречиствателни станции и в същото време да имаме над 20 сборища, такива като ни с диво къмпингуващи, които да мърсат. Прекомерните инвестиционни намерения как да се оправи? Има си параметри в закона и в ЗУТ, и в ЗУЧК, които са щадящи. Не можем да сме срещу частната собственост. Стига да не го докарваме до примера Смокиня. Да, това е нарушение. Добре, трябва да приключваме. Тук обаче съм длъжен да кажа, Любо Батенбергска от гражданска инициатива Да спасим Кара дере. За съжаление не успяхме да осъществим интернет връзка. Много е лошо качеството. Тя обаче много внимателно проследява разговора ни и има сериозни притеснения около това, което казвате и коментирате. Съвсем скоро тя ще бъде в страната ни, така че ще бъде отново в нашето студио, защото или пък ще направим всичко възможност да направим връзка с нея. Има очевидно какво да ви опонира и то съвсем сериозно. Аз съм готов. Няма нищо лошо да ви срещнем отново пък с нея. Ще бъде интересно тук на живо да се гледате в очите. Още повече сте работили и заедно казвате в тази посока. Аз пък не виждам защо така трябва да се опонира, при положение, че вие сте ето асоциация Българско Черноморие, Да спасим Кара дере. Би трябвало да имате
така, общи, поне в някаква степен, инициативи, да го кажем, намерения, амбиции да се съхрани Черноморието, туризма и така. За мен явно авантата и безплатното е водещо при тях. Така вие мислите, те имат другите аргументи и скоро ще ги чуем. Благодаря ви. Новините след малко.